На историческия площад 20 април жители и гости на Копривщица отбелязаха 3 март – националния празник на България. Тържествата бяха открити с изпълнение на химна на републиката от ученическия духов оркестър. Празнично строените формирования на клуб «Традиция» бяха поздравени от кмета на общината Бойка Дилгярова. Тя произнесе и слово, в което отбеляза значителния принос на копривщенци и тяхната саможертва за свободата на България и честити празника на всички. Всяка година на днешния ден се връщаме към отминали велики събития и битки. Споделяме си многоликия подвиг на саможертвата на стотици хиляди войни, подвига, в който изгрева свободата на България. Бяха положени венци и цветя пред паметника Косница от институциите в града. Кунка Янкова и Цветко Мавродиев, ученици от трети клас на средно училище Любен Каравелов, изпълниха стихотворението «Шипка» на Вазов. В празничната концертна програма бяха включени и изпълнения на самодейните състави. По сценарий на служители на дирекция на музеите, членове на клуб «Традиция» възпроизведоха моменти от преминаването на руските войски през Копривщица. Тържествата продължиха с всенародно веселие.